Здравейте, приятели! В днешния клип ще ви покажа какво съм си закупила от Jumbo. И съм си закупила и няколко неща за училище, даже те са повече. И нека да започнем. Взела съм си булички, те са 12 цвята. Ето така изглежда. Така. Второто нещо, което си взех, са фломастери и те са 12 броя. Етикети на кученца и на котенца. 2 пакета, така изглеждат отпред и отзад има други. Защото другите бяха много шарни, аз много харесвам кученца, затова си взех и такива етикети. Така. Блокче за рисуване, то е 50 листа, имаше от 100. Това беше един 79, а другото от 100 листа беше 3 и нещо, не знам. Но някои неща, които знам, ще ви казвам цените, защото не знам къде е бележката. Така че това. Не се надявайте на всичко да ви казвам цената. Поливна бикит 24 броя. Такива сиви моливи с стрелка и гумичка. 5 на брой са моливите. Имам коректор за всеки случай. Не че 3 е с коректор, но да имам за всеки случай. Ако е нужно нещо да поправяме. Имам 2 пакета такива подвързи прозрачни. В пакет има 10 броя. 2 сухи лепила. 4 папки. Имам розова, зелена, синя и бяла. Следващото нещо, което си взех, са тези 8 химикала на Бик. 2 пакета с 7 цветни листчета, по 7 с пакет. Така. И останаха да ви покажа за училище само тетрадките. Момент. Така. От тези тетрадки имам 2 броя. И всичките тези 10 тетрадки, които ще ви покажа, са по 99 стотинки всяка. 2 тетрадки от този брой. 2 тетрадки на сладкиш. 3 тетрадки на някакво голямо. Мисля, че това е снимано в Париж. Ето. Тази тетрадка на котенца. 1 брой. На кученца 1 брой. И ето тази също 1 брой. Така. Приключихме с нещата за училище, така че преминаваме към други неща. Първото нещо, което си купихме, са такива 2 вътре за склечки за зъби, защото нямаме. Свършиха ми. Това нещо, което го купихме, всъщност подарък на тате. Вътре в това, както виждате, има вода. Мускам си ръката, но не се мокра. Това е защото ето тук има 2 стени, в които има вода, можеш да сложиш каквото искаш. И това нещо ти държи напитката студена. Махаш си тази стена и пиеш. И е много хубаво за когато, например, искаш нещо студено да пиеш, а то става топло и в тази чаша си го слагаш и си го носиш навсякъде и постоянно ти е ледено. Така, мама си взе тези джапанки, които са с помпонче отгоре, мисля, че се наричаше.
ето тези маркери, които стават за да си рисуваш обувки, чанти, възглавници и дрехи, каквото поискаш. Тези 3 броя са 1,50, а този черния е 79 стотинки. Така. Взехме си една мухтепачка, защото всички се счупиха, а има много мухи и много ме дразна. Взех си тази гривна за крак. Тя е такава двойна. Така. Някаква закуска отново на мама. Може да споменаш, защото тя яде много здравословно. Аз не обичам такива неща, да си призная. Това е някакви мюсли, мисля, че... Не знам, може да го питам и ако ми хареса, ще видим. Така, имаме тази успокояща топка, мисля, че се нарича, която я взехме всъщност от спортната част. Мама си я хареса и ще видим. Взех си такова нещо, което като го отвориш и като си направиш така на косата ти прави кичури, това прави розови кичури, имаше лилави, зелени, сини. Не знам, ще го пробвам и от някои в следващите ми клипове ще ви кажа дали прави това нещо. Не знам. Взех си бюти блендера, който всички имат. И аз реших да си взема. И сега, ако мога, ще го отворя. Предва, защото в магазина нямаше как да го отворя, защото е запечатано. Както и да е, той е розов и струваше 2,99. Защото искам бюти блендер, а другите са много скъпи. Така че се радвам, че намерих този. Няма да го отварям, защото не мога. Взех си 2 несесера, те и двата са 6 лева общо. Те са в комплект. Този по-големия, който е на булдог, ето го. И по-малкият розовия, който също е на булдог или на мопс, не знам. Той е розов и отново е на кученце, от другата страна е същото. Така. Взехме си ножички. Гъба за миене, тя е такава с дълга дръжка и можеш да си миеш където искаш, гърба, краката. Това е за миене на зъби с конци, да си махаш мръсотията. Това мама го купи. Ние вкъщи имаме такова нещо, така че знам какво се прави с него. И последното нещо, което е това, не знам какво е това. Сигурно маски за коса, защото мама ще прави маски, за да ни пречи косата. Косата си ги слагам, мисля, че е такова нещо, не знам, после ще питам мама. И да. Това ли е? Това ми е от близалката, която си купих. Да, това е. Ако клипът ви е харесал, дайте палчета нагоре, абонирайте се за канала ми. Много ви благодаря за тези 54 абоната. Много ви благодаря. Само да ви кажа, че това, което ви показвам, което съм си купила, не е с цел хвалене, не просто мисля, че ще ви е интересно да ви покажа какво съм си взела, да ви помогна по някакъв начин, ако искате да си вземете такова нещо, колко пари струва, какво мисля аз за него, за да може да вземете нещо, което да ви върши работа, а не да го вземете просто така и да се седи вкъщи. Така че да, чао и до следващия път!